Айде, видео. Ела тук, ела. Миши, ела тук, ела. Чекай да те видя. Бебе! Я виж, виж кой е тук. Виж кой е тук, кажи хай. Say hi. Oh. Hi. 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 Окей. Тук е това. Очень интересно. Знаем. Ела тук. Да те видят. И била. Ела тук. Да те видят тебе. Виж, дай пи мляко. Пи мляко. Мляко. Защо не искаш повече? С мисъл. Хайде да си играем с балон. Не иска нищо, не дей. Оле, не мъреш има. Ще извърш косата, але не мъскали вече не извърш косата. Ау, не се размееш. Седи се лека като Мишел. Айде да писа. Нищо да. Овари, махни се, моля те. Само ме досваш днеска, бачко. Кой обичаш повече? Майната. Двете обичам. Оле, тук да ми търчи. О, виж, Мишел се виж. Оле, виж. Айде, спираме. Виж кое е. Бай. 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 Бай, Гани. Апети пък.